Искаш да ми кажеш, че това е на тренировки ли, брато? Микси и мастера не ме кефат. Къде ходиш, момче? Къде бръмчиш, че момче? Копале, това не мога да го пусна! За първ път виждам някой, който иска да се направи на Димо. Пичо, имам една лоша новина за вас, ретроградния Меркурий, като идея с това мърче. Здравейте, YouTube, ние сме Дули и Мати, музикалния реактор на YouTube. Езуе, вие гледате НТПА 17. Здравейте, бацки и мацки, приготвите си телефоните и почвате да пишете на вашите родни, yes, да се събирате и да гледате как точно ще ви сипем или пък не. Айде видим сега, първият, който е на пангара е Еди. Еди ми е познат по-полека. Тотев, КЗМП студио, да. Музика Тотев, а текст Еди, шот Едит Young Master, Mixi Master, КЗМП студио. Давай сега да видим Еди по-полека, брато. КН, искам да знам само КН. Тюстен Дил. А, така, да се знае. Gangsta Shit, готов ли си? Аз да. Гле, какво става, защото е точно ще ви си. На та бундинка и надушам сливата с песни, коня капри, усещам климата. Средия покуси, влезнах по мия се повече уроци, усещам сила зна. Не имам време с мен, срещите са кратки, отиваме да приемаме пресните праше. Пашкам до края да спра, нема начина, никой доверие, сами ще се паси. В инстаграма са били големи звезди, а в телеграм групите остава следи. Много ме обичате, върти ви се в главите, любовта и скола, затова бегам към парите. Куците не стаз, нищо се потискат, прази, че ме мразят, от тайно го искат. Уважение към мърлите, ще се загуби. Много миришиш мършо и чисти си гъбите. Много миришиш мършо и чисти си гъбите. Къде ходиш, момче? Къде бръмчиш, че, момче? Иначе много внимайте какво си пожелавате. Да, ма малко напред, защото става визика, въртле. Само да кажа, забавен ми е. Забавен ти е? Да, брат. Чай сега. Тренировки всеки ден без никаква умора. От Алиекспрес се знаха много хора. Искаш да ми кажеш, че това е на тренировки ли, брато? Това за себе си ли говориш? Чакай, ще го върна. Ще го върна да види. Тренировки всеки ден. Тренировки всеки ден без никаква умора. От Алиекспрес се знаха много хора. Не се сравняе с мен, далеч са никога. Километри на душа, мара да се загаш. Нема вече, звърди тръби и гълта на ер. Разнасям кинте за тия страшен кубинет. Добре, имаше някои добри попадения. Браво, пичеш, продължаваме да го изледиме. Сега представиш следващия път, върто, че съм казал, че е слаб и следващия път. Някакъв изпомпа, така на помпа, мърт. Тук бицари работи, върто. Може и така да е. Така, пича, и ако ви е харесал Еди, мога да гласувате за него в нашата класация в комьюнитито на ТПА 17, това, а ние продължаваме нататък. Ще кажеш нещо ти за Еди. Ти трябва да кажеш нещо за Еди, защото Еди чака да кажеш ти нещо за него. Аз казах, на теб ти е забавен Еди, друго. Микси и мастера не ме кефат. Гласа му е супер потънал, аранжимента е окей, не знам това от записа ли е или от какво. Казвам по студио, по принцип правите доста по-добри неща. Да ни обек давал да говори, ама говори. Айде. Продължаваме татъка с... Кво е това? Ефремо и ЖМС... Чака, Ферреро. Смилжи ми се де сладко. Ефреро и ЖМС... ЖМС... Кейк. Оу, това изглежда яко, брат. Като гледам само как тръгва, това ма кефи. Весело и готина песничка е това, братле. Това е песен на един месец. Текст Ефремо и ЖМС, арангамент. Жорката Дизаста. Михе Мастер Дизаста. Видео Калоян Коларов. KK Productions. Пускай. Днеска деня беше чудесен, баварът се е внесен, двигателя му е песен. Задника е десен, както го обичам. Вари ме, обичам, кинки обичам. Двигателя му месен, а задника е десен. Взел, кой слаб, кой смел, кой в час, кой спрел, кой бил, кой свил, кой ял, кой пил, кой дал, кой взел, кой рил, кой фей, кой. Кой е окей? Питам кой е окей, кой е окей? Това беше яко! Цялостната идея, врато, да те застане бързо, видя какво се направи? Тичат по една пътека и тя се не вижда, нали? Такова се ро, всичко е да забъва за ръкада. Много добре беше между това като за видео и като идея. Какво ще кажеш, кажи? А той му бил кринч, нищо не видео. Ама според мен това му е идеята, брат. Тъпо е, че най-вероятно неделя не са им платили и те ще са единствените, които неделя не са им платили. Бика много яко, брато. Така че браво на Жорката за аранжимента като цяло и за цялата работа.
цялата дизаста. Браво, момчетата не е лошо, но слабо текстче сега. Кой това, кой онова, кой това, кой онова. Най-вероятно са го направили за кеф. Доста за кеф. Са го направили за кеф. Евала. Намерили си мацки, си казали, ще им снимаме газовете, успели се да ги намерят, вземали се ги, снимали се ги. Ти на нашите за тях им е царско, брат. Не сега, те си казали, убихме ги с тази песен. Направо, ние ги убихме с тази песен. Обичам, кинти, обичам. И добро е. Слаби римички, но на място. Ако се ви хареса, ще бъдете в класацията, гласувайте за тях. Чакай, че тук има пържени пукънки с песента Лапай. Gay Official Питро. Копале, това не мога да го пусна. Да, Gay Official. Пържени пукънки. Аз знаеш много добре, че това няма как да го направим, защото Типейн веднага ще ни... Не е Типейн това. Екън, няма не, значение. Не, далече си от Типейн, ама... Купали Gay Official видео, разбираш ли? Пържени пукънки са много добре, обаче ние продължаваме нататък със следващите. Не можем да му реагираме на това, защото просто вече са ни страйкнали и са ни свалили клипа. Съжалявам, колкото сте видели толкова. Но беше доста забавно. Продължаваме нататък с... Ай, сега, ай, стига, бе, човек. Аз не мога да разберете. И не чух, че нарочно го правя това вечер. Разбираш ли? Ти стига имена, брат. L, C, долар знак, Сорпие, Хикс, L, C, Таурус. Какво е това сега? L, C, Скорпион и Телец, така ли? Телец. Микси Мастър, Анди Голден. Така. Анди Голден. А, така. Видеошот AC Productions. Браво, видеограф добре. Стела Иванова, Александър добре. Чернев. Добре. Едит AC Productions. 3, 2, 1, пускам ги тези. Искра, спи малко да пускаш. Почва паралели, какво става? Еми кажи, пак пак кажи, не ме търси, Бенц. Кай, че не кажи, е от след ти да викам, нали? И Боже, пустиш от всеки кеши. Забога те си умис, това е тези за ми. Бейби, бейби кажи, пак пак кажи, не ме търси, Бенц. Кай, че не кажи, е от след. Как да продължавам да го слушам, брато? Развиеш, тръгва клипа, той върви с раницата, брато, се едно почва паралия първо. После, тъка-тъка и изведнъж почва дрила, брат. Какво това сега? Кажи ми, брат. Защо трябва да ги гледаме тия работи? Де ти го викаш, брат? Това ме ядосва това, че е също като това, брато. Защо сме еднакви някакви неща, трябва да правим и същи. Дай, май, чай, ще им дам малко шанс. Бейби, кажи, пак в кашу не ме пръси, Бенц. Кай, че не... Бейби. Бейби, това е песен на два бона, брато и фаер. Реагирали сме на тази песен, разбираш? Песента мъж, дългите дни, усмих съм се, дори да боли. Лунатик скрил, ти не победим, Бог да пази моите брат, я... Останаме, човек. Ако случайно не харесало това парче на Елси Скорпион и на Елси Скорпиона и Телец, просто се свържете с Алена и разберете какво не ви е наред. Това стана. Това стана, нали? Това се получи. Пичове, имам една лоша новина за вас, ретроградния Меркурий, като иде с това парче. Сега отиваме към гилотината, не към Дули, отиваме към рапъра гилотината. С песента Споко, виждам лого на Concrete Motion, което на мен ми говори, че звездите са в синхрон, поне за него за сега. Да я пука се оплаква, че и влиза на дълбоко. Вика ми само споко, после ще ти е широко. Преди да се събляко, котето вече е мокро. Гърба ми прай го скръв, миличка по-кротко. За първ път виждам някой, който иска да се направи на Димов. Брат, ти лут ли си, брат? Вече е последователи на Димов, върто. Това е, виж, на Димов, клип на Джани. Не на Джани. Това е клип на... Памет. Беше, памет, сега така. Памет от всеки. Бием пуси, чуса, аз е едно сок от нар. Няма как да си кът мене, ти си нагол шилбар. Хвърляме те в огъня, защото си мръсна твар. От тега с мъжка, тук те правиме педерас. Пълни ме жена ти като лавка в пети клас. Еми някакво стане, върто. Право ма фана страх. Няма кака нищо повече лошо за това момче, върто. Аз лошо не съм казвал даже до тук въобще. Той Димов е летва. Гилотината, въртле, това беше от нас. Ако ви е харесал на вас и искате да го подкрепите, подкрепете го в нашата класация, за да може да влезне още веднъж в подозрението на Дули и Мати.
Като цяло добър запис, добре е направено нещо, обаче ми звучи като на някой и така. Видеото, в интерес на истината, не е най-доброто на Concrete Motion, което сме виждали, но стилистично всичко е бижо. Хубаво е, че си избрал професионалисти. Чакай сега, Кимотина, ти имаме песен нагъл, брато. Аз имам песен нагъл, я да видим. Ей, слушай, опа. Много нагъл хода, тежко погледа ми го доказва. Зад гърба ме плъ, а на шиво се подмазва. Всички погледи са в мене. Ето това е яко. Защо трябваше да го слушаме другото? Еми това ми е некси по-окей. Продължаваме татъка с... Стиуи! Стиуи, брате. Ти знаеш кой е това? Знаеш кой е Стиуи? Помниш ли първия рап батъл на секта, който организира? Тол Стиви беше тогава най-добрия. Не помня дали не спечели дори той. Беше от Враца и беше доста добър. Я да го видим сега какво е направо. Стиви Враца, Ваца! Ти казах Стиви Враца, Ваца, аз казах. Пичове, мастъра ви е тука, ако стане меле, само пазете ми кожуха. Яки сте на трак, мана лайф не ви чуха. Ако е срещу нас е мол, само да го духа. Пастете ми само тука, колко сте такива. На едно шише текила, идвам да ви изнасила. Не оказвай съпротива на врачанската горила. Никакъв хедшот, мега мулти ми е кила. Виж какво значи рил шит, брат. На едно шише текила, идвам да ви изнасила. Не оказвай съпротива на врачанската горила. Нема никакъв хедшот, мега мулти ми е кила. А? Не отказвай се протива на врачанската горила, врата. Някой остай. Вика, че ги изнасили им се охилил, така е, Саша ви каза. Питаш как е викам бива, давай втора да се свива. Скивката локомотива, убива банда базлива. Не за кеф ми тая банда беше много приказлива. Не за бранда ми с устата тиха плива. Немате альтернатива, то верно си ми отива. Да поема инициатива, бате кур за негатива. О, врачанска нива, мисла да закопам детектива. Олдскул, брат, яко. Его, аз ти казах, е ги рабателите. А, враца баца, я. Старикати сте в гърдите бедни. Клиповете ви ни скупил четни. Не знам за какво подскачаш тука джетли. Седни, шави, опука ми тепи, братчети. Пиниза ми е да го стура на закона. Кът ме запрат, викам 2G ми е от телефона. Кът не искат кура, за какво ми тарашат панталона. Ана акция, но ми намерят само картона. Къде си мой? Има ли автори? Там ходи, ама не близки, защото пепи има авти ми праща. Ника влезе, не дей се чуди, какво сме павкали, павнали, що си седнал. Остават няколко бара, брат, за фаталити. Едва ли ти в квартала да стъпиш, куки продават ли? Пак ли ти някой те спаси, питам, разбрал ли си на улицата? Нема камери, това не е реалити! Клип 2.50. Бит още 2.50, 5 лева. Но, Рими, но пък забавно. Рими за 5000. Рими доста. Стиуи, аз знам, че Стиуи има и доста забавничко беше. Ако искате подкрепите всъщност Стиуи, първо ходете на Rap Battle, защото той е доста редовен там като гледам. И също така може да го подкрепите в нашата класация, която се намира в нашото комьюнити, където Ванката невероятно го е направил вече и той е там. Така че отивате и гласувате за който ви е кеф. И който спечели, ще го викнем на гости при нас. Ясно ли ти? А вие пишете долу в коментарите на кой искате да реагираме. Ние ще го направим. Едно, две. Има ли хора, които са тук да се забавляват? А, не, не. Дори имат и на тъпа 16, 17, 17. Отидете да гледате и другите. Ще се видим в следващия епизод. Айде, добре. Обаче не ми пусна пържи и пукънки. Пържи и пукънки, вратле. Ще казах, че ни страйкнат много. Вода ти носиш от Палма де Майорка, сега ти носа тениска от Палма де Майорка. А, какво ще кажеш? Лечи ли си? Очевидно не е крал. Such a fucking hole. I love it. Слаби римички ми на място, не го ли разбра? Слаби римички ми на място, фани ме, тичам, кинти, обичам. I'm a sick fuck, I like a quick fuck. I'm a sick fuck, I like a quick fuck.